Последните две йогички А-клас за тази седмица, разбира се, приятели. Те, който е взел е. Първа е късмет. А-клас означава непокътнати, даже така и зарядните са им в найлончета. Ето ги. Какво представлява йогата? Готин лаптоп. С две думи. Както вика един клиент, каза, вика като на нормални хора, вика без някакви такива, кой знае какви изчанчени неща. Но все пак параметрите си параметри. 8 ГБ RAM памет, SSD 256, Touch, можем така да си мърдаме, може да се обръща, да стане на таблет. Яката работа, само да покажем сега. Вчера един друг клиент вика, не ми разправи, вика, маркетингови трикове. Викам, не се сбазикам. Йогите се изкупиха за един ден. Останаха тези две, които са А-клас на 300 евро. Това представлява. OLED екранче, X1 йогичка, така, метална сплав, може да става и така на таблетче. Изцяло 300 евро, скъпи приятели, струва това удоволствие. Това не е лаптоп, това се е направо удоволствие. Има и на 260, пак същия модел. Йогичка 260 евро са 500 лева, 215 лева, които са с леки дръскотинки, примерно по корпуса. Ворът са А-клас минус. Не са изцяло изрядни като тези, имат тук там някъде някаква дръскотинка. Така, за поръчки оставам координати, 300 евро А-клас ще имаме другата седмица от понеделник. Някой може да резервира, разбира се. А в момента имаме още 4-5 бройки, които са А-клас минус с леки дръскотинки. Йога. Перфектно за ученици. Както и Fujitsu S756, разбира се. Аз почвам да ги инсталирам. Следете каналите за други такива готини неща, готини лаптопчета. Като е това розовото, това вече се води чисто ново изцяло. Чистак барсак. Тези, които са рефърбиш, реновирани, А-клас са ползвани или са седяли на витринка, те вече са ворят уж използвани. Кой ме питаха как така в коментарите уж йога пък X1, защото така се води, приятели. Даже си го има отзад и на корпуса на този модел. Lenovo ThinkPad X1 йога. Ето го. Карбонче. С Windows 11 и Touch дисплей. Тоест можем да си цъкаме, да си пипаме, затова ще го поизчистим в момента, за да е топ за клип. И не на последно, почистени, профилактирани са изцяло като чисто новички. Да покажем и батерийката, който знае, който ми е гледал клипчета по-старите, знае как да си провери капацитета на батерията. Ние ще го погледнем. Със сигурност ще е над 90% здраве. Тук отиваме на Users, Lenovo, ето го Battery Report. Бръсни даваш да го пипнеш. 51 000 мВт часа, 46 000 здраве мВт часа, което означава, че батерията е чисто нова. Почти няма износване. Дял е просто на витрина и е работил. Повечето са така, които ние ги внасяме. Оставам координати за поръчки. Има в момента А-клас минус с леки така, козметични забележки на по-ниска цена. Ще има и А-клас изцяло, като този, след понеделник.